Здравейте! Намирам се в Финикс, Аризона и дойдох тук не за да разглеждам аризонската пустиня, ами за да се срещна с един много специален човек, който, освен че прави една много интересна академия, за която ще говорим в друг епизод, прави доста fix and flip сделки на година, прави доста buy and hold и всъщност е с много голям, вече 20 годишен опит, може би? 2005-та? 20 годишни. Точно 20 годишни. Да, трябва да почерпиш. Мале, кога минаха? Оги, моля те, представи се на аудиторията, която всъщност започваме една поредица за недвижими имоти от топ експерти, която хората ще гледат в YouTube. Така че ти си първия всъщност. Здравей, представям ви Огнян Пенев. Приятно ми е. Оги Пенев. Да. Даже понеже и на американците им е много трудно с Огнян. И сам си Оги Пенев официално. От 20 години, 25 години съм в Америка, в Финикс, директно тук дойдох. И от 20 години занимавам с недвижими имоти. Като начало си с агент, лиценз, клиенти и по-нататък с инвестиции. Сега съм 100% инвестиции, не работя с клиенти. Добре, как дойде и как се озова в Финикс и как започна да се занимаваш с недвижими имоти? Тогава беше за зелена карта да се пускаше. Зелена карта. И много интересно беше, по това време имаше много измами с да платиш, да те закарат в чужбина, нали, да ти дадат виза и такива неща. И аз тогава си мислех, че наистина е някаква измама. Обаче ми казаха, че е безплатно. И всъщност тогава пускането на зелена карта беше един нормален хартиен лист, на който слагаш една снимка с кламерче. Обаче на снимката си пишеш името, ако се разделят случайно да ги намерят заедно. Пишеш си името и пускаш в един обикновен плик и го пускаш. И така стана, пуснах с абсолютно зирал, никакви очаквания. И аз училище, колеж, казарма и в казармата получих първите документи за зелена карта. И така, после отидох на интервю и на 22 дойдох в Америка директно. И от тогава почнах, нали, няма значение, първата работа, каквато и да намираш, работиш. Да. И така постепенно почнах да се говори в 2003, 2004, 2005 реал естейта бомбтеше. Аз си купих първата къща, 2003, нормална къща, се живеем за нас. И аз с един мой приятел, който работихме заедно, да си изкараме лицензи, да видим какво ще стане. И тогава с него изкарахме лицензи, направихме си първите тим, който да работим заедно. Първата къща, която продах, беше моята. Беше много добре, защото купих я за 140 и я продах за 300. И това е супер, само real estate. И така, и точно тогава, 2006 и 2007 кризата удари. И почнах foreclosure и short sales. И тогава специализирах в, тук така му казват, distressed assets. Да. Не знам. Подценени имоти. Не точно подценени, а проблемни. По-скоро проблемни имоти. Да. И когато започна кризата, цените рязко паднаха. И много хора бяха взели имоти с големи заеми, а цената на имоти беше наполовина почти. Тогава аз се специализирах с negotiate с банките. Убеждавам банката да си намали заема, за да може да продадем къщата. И така съм направил, около 200 човека съм спасил от... Да им вземат къщите. Не, ние ги продаваме, но просто банката не гони собственика за загуби.
Тоест банките не са искали някакви допълнителни обезпечения, някакви такива Това беше неща. моята работа да ги убедя убедиш, защото за банката беше по-скъпо да мине през търг, да вземе къщата и да я продаде. И аз ги убеждавах, показвах им сумите и цифрите, че е по-добре сега да продадем и да намалят това, което се дължи на половина и всеки е хапи. Добре. И тогава казах си, аз работя срещу банките, защо да не работя и с тях? Защото много от договорите, които се опитвах да заключа, не ставаха. И тогава се свързах с банките и казах, нали, това, което идва при вас след търга, аз мога да ви го продавам. И това са distressed assets. И така те почнаха да ми дават пропортите. И с банката получаваш един имейл с един адрес и казват go deal with it, вари се оправяй. Да. Ти отиваш, чукаш на вратата, гледаш някой живее или ако не живее, влизаш вътре, оправяш, изхвърляш, ремонтираш, пускаш ток, вода, чистиш, поддържаш, слагаш на пазара, продаваш. И това нещо го правиш срещу комисион? Да, или срещу... комисионна. Да, okay. И интересно беше, че ти фронтваш парите, ти даваш плащаш всички разходи, после се пращаш на банката на киберичката да ти върне. И практически си правих fix and flip за банката. И така оттам научих нещата, как да се менажират пропорите, как да се оправят, как да се оправиш с проблеми, с хората. За банките съм продал около 350 къщи. И в последствие този така започна да намалява. Към 2005 намаляваше проблемите с, нали, по-малко къщи имаха банките и аз казах, добре, аз ще се върна пак към нормалния бизнес с клиенти. Да. Тогава си наех тим, който да почне да се обажда по телефоните и такива хора, които си губеха къщи, ние им помагахме да не го шейдат срещу банките или да ги продадем преди да е станал фактически търга, за да губят повече пари или после банката да ги гони за някакви загуби. И от тези хора, с които почнах да им помагам, всъщност почнах да им купувам къщите за под наем. И тогава аз Купуваше ги отдаваше под наем? Да. А оставаше ли самите бивши собственици под наем? Не. Това е по-скоро изключение? Когато един собственик не може да си плаща към банката, как би и може да си плаща и найема. И почнах реших да почна да купувам ренталите, обаче нямах пари. И заложих си къщата и оттам взех 100 000. Обаче тези 100 000... Искаш да кажеш, си я рефинансирал или тя не, е била заложих я. Имах... Тя е била без ипотека допреди. Имаше ипотека, малка. Всъщност много малка беше ипотеката. И аз се заложих и изтеглих разликата, още имах 100 000 оборотни. Проблемът беше, че за да вземеш къщата тук в Америка, иска 25% самоучастие. Това е за инвестиция. И фактически 100 000 бяха 2 къщи. Това е, не може повече. И тогава... Тясно ти беше? Не, беше ми ясно, че... Тясно. Тясно и ясно, че съм лимитиран доста. Обаче, креативността и неволята създава добри неща. И намерих дупка в правилата с отдаване на заеми. Защото проблема беше, когато купиш една къща, дори да я купиш на половин цена и да платиш кяш и да отидеш на другия ден, да искаш да я рефинансираш на пълна цена, банката казва, ти си опасен спекулант, защото ти си искаш всички пари обратно. Cash out, да извадиш целия кяш. И казват, искаме ти да си собственик на къщата за 1 година, преди да вземе пълната цена за рефинансирането. Така нямаш и това беше големия проблем. Не можеш да правиш този който бързо. Трябваше да чакаш цяла година, за да се
използваш пълната цена. Обаче намерих в правилата, че това изискване за 1 година важи само когато вземаш кеш обратно в джоба си. Ако направиш сделката да рефинансираш съществуващ заем с друг заем, можеш да го направиш на другия ден. Няма нужда да чакаш цяла година. Okay. И така, аз вместо да купувам кеш, вземах заем 100% за имота, за ремонта. И този заем го заменях с друг заем от банката на по-ниска лихва на 30 годишен заключен заем. Да. И така банката ми позволяваше да използвам екотито, което създавам на първия ден от... И нямаше нужда да чакам цяла година. И така тези 100 000, които започнаха в началото, се превърнаха в 10 милиона. С напред, назад. И това бързо прехвърляне. С тая дупка. Ти спомена първоначалното финансиране, което е кредит, обаче не е от банка. Нали така? Да, банките не харесват Вече говорим в сегашно време, нали така? Да. Вече сега говорим за това, което правиш в момента. Тук е една малка скоба. Ти спомена за стратегията БРРР, Buy, Rehab, Refinance, Rent, Refinance, Repeat. И повтаря се много. Да, ако не знаете за какво става въпрос, просто гугълнете. Това е вече доста популярна стратегия, дори и у нас. Да. Но тук е, нали, меката на тая стратегия, всъщност, защото нямаш таван. Да, няма таван. Добре. Всъщност, какво правиш сега в момента? Правиш това, всъщност. Взимаш с частни пари, купуваш къща, след което взимаш вече заем от банката на по-ниска лихва и всъщност на 30 годишна заключена. На 30 годишна фиксирана лихва. Точно така. Задължително такъв трябва да е заем. И наема от къщата покрива вноската по ипотеката. В момента не. Или е на нула, или си на загуба на месец. Така ли? Да. Това е интересно. Да, много е интересно и американците не могат да ме разберат. Да. Затова правя обучение да ме разберат за какво става въпрос. Добре. Okay. Значи, в последствие направих втора фирма, която е само за Fix and Flip. С моят партньор Ник Димов. Направихме втора фирма, която почна първо с директна реклама към собственици на имоти, които казвам, че може да купим къщата веднага за 3 дена. Те се обаждат, имат някакъв зор, какъвто и да е зор, или някакви имотни проблеми, документни проблеми. И ние решахме проблемите и затова пък купуваме на 60%, 70%, при което ние я оправим и я продаваме. Да. Ники има голям опит също с търговите още от Калифорния. И леко с нормалните продажби, покупки директно от хора, почнахме да правим и търгове. Лека по лека. И в един момент, когато правим годишните отчети, се оказа, че 30% са търгове и 70% печалбата идва от търговете. Но те за 30% от сделките са ви търгове, но пък от тях идва 70% от печалбата. Точно така. Okay. И направихме решението да режем. Да. И от един ден отрязахме всякакъв маркетинг, 10-15 кли на месец. Всички хора, които работиха с нас върху тима по телефоните, ги махнахме и оставихме само 100% търгове. Добре. И оттам почнахме лека по лека да купуваме всичко. Разбрахме къде са грешните райони, грешните цени, грешните... Вие пазарувате, извинявай, че те прекъсвам, в целия щат Аризона, който е по-голям от територията на България? 4 пъти по-голям. 4 пъти по-голям от територията. Бе, как го правите това? Ами по телефона, с снимки. Окей. Тоест, вие купувате имоти, които не сте виждали на живо. Да, казва се Virtual Fix and Flip. Окей. Нали, Fix and Flip можеш гледаш, правиш. Също нещо, обаче виртуално отдалеко. Да. Дори преди с клиент... Имате ли възможност да видите всичко в къщата? Дали можете да видите отвътре и отвънка? Не. Търговите
преди да свърши търга, собственикът е още реален собственик и ти нямаш право да влизаш в къщата. Забранено ти е. И само каквото може да видим отвън, ако няма никой през прозорците снимки, някой път самите къщи са разрушени, врати са широко отворени. Нали, тогава горе-долу влизаш. Отиваш при най-добрите съседите. Питаш съседите, те всичко знаят. Питаш съседите, отиваш в всякакви други онлайн системи да видиш дали имам стари снимки, дали някога тая къща е била на пазара, дали е била предлагана на каква цена, кога са я купили. И така си правиш горе-долу evaluation. А когато имаш така наречения Homeowners Association, т.е. организация на собствениците в този, как да го наречем, мини квартал, комплекс, комюнити, говориш ли с, примерно, председателя на тази организация или някой от там, защото те най-вероятно знаят всичко за... Не. Най-много комшите, защото много от тия менеджмент компании, те даже не са в самия район, те са някъде офис, нещо. Тоест чукате на вратата или звъните по телефона и питате: здравейте, ние искаме да купим съседната къща. Не, по-скоро който отива да прави снимки, чука на комшиите и пита. Даже някои от нашите, които не ги е страх шофьорите, чукат на вратата на самите собственици. Да разберат. Така, т.е. вие правите нещата от разстояние и по телефона, обаче всъщност имате хора, които участват на място и записват и снимат въпросните имоти, проучват, правят някакъв тип ресърч. Вие правите вашия ресърч, който може да е от разстояние, защото е онлайн. И след това какво се случва? Хората ги пращаме, дали сме инструкции какво да снимат, откъде, отстрани, отляво, отдясно, квартала, покриви, дали има електрическо табло, цифрите на таблото. Някой път цифрите на таблото ни подсказват дали тока е пуснат или е спрян. Когато тока е спрян в Аризона на 50 градуса, явно, че никой не живее там, никой не може да живее без климатик. Така дребни неща разбираме като малки директиви. И събираме информацията и отделно с снимките проверяваме нотариалния акт. Дали има някакви тежести, какви са заемите, всички тези проблеми, за да видим какво трябва да се плати. Хубавото пред търговите в нашия щат е, че по време на търга, след като свърши търга, се изчистват много от задълженията. Само много малко, например, към данъчните остават задълженията. Данъчните са неизтриваеми. Не можеш да ги махнеш, но те пък не те насилват да плащаш. Правилото е, че ако има от данъчните лин, който е запор на имота, данъчните имат право до 120 дена след търга да дойдат, да ти наплатят това, което си платил на търга и да вземат имота. И те да го продадат и да направят печалбата. Затова много внимаваме, когато има данъчни, защото ако го вземеш, това, което си платил, ще го върнат. Но ако направиш ремонта, няма да ти го върнат. Тоест стойността, разликата в ремонта няма да бъде взета предвид. Затова доста внимаваш, ако има такъв, дали искаш да го вземеш, дали имаш да рискуваш или искаш да стоиш да чакаш 120 дена, да мине периода и тогава да си правиш ремонта. Другото, което остава, е винаги данъците на имота. Това нищо не се маха, иначе другите ще се изчистват. А каква е разликата между задължения към данъчните и данъците? Данъците са местни данъци на имота. Другите са федерални. Към държавата и към общината. Точно. Окей, добре. И колко такива сделки имате на година, последните... С всяка година намаляваме сделките и увеличаваме печалбата. Защото в началото купувахме всичко. Навсякъде. Последните 3 години? Около 40-50 сделки.
40-50 сделки на година. На година. Добре. Това е последната година или? Тази или година тези? беше слаба, 40. Да. Окей. А от колко най-много сте имали? 100. 100 на година. Да. Добре, родните фиксен флипери, общо взето, ако направят над 10, мисля, че са така в графата сериозни професионалисти, Да. т.е. мащаба е по 10. Така е, но Тоест, всъщност, да, кажи. нашия пазар е много по-голям. Представи си, Да. 10 правиш в София. Обаче, ако поемеш цяла България, плюс Гърция, Румъния Ако поемеш и Сърбия, 4 Българии, да. може да направиш 100 сделки. Въпросът е, че... Тоест, това е вече много селектирано, всъщност. Да, но всичко идва до колко риск можеш да поемеш. Да. Винаги печалбата е според риска. Каза, че в началото сте взимали всичко. Да, защото мислим, че е сделка. Обаче, сделката, правиш пари, обаче ти отнемаш 6 месеца. И като погледнеш реално, като разхвърляш на месец Да. и за работа свършена ни се заслужава. И тогава си направихме един коефициент, по който трябва да си работим. Да. Искаме да правим 8,3% печалба на месец на deployed capital. Да. На инвестирания... Ако купя къща за 100 хиляди, капитал. да, ако купя къща за 100 хиляди и я държа в моя собственост преди да я продам един месец, Да. искам да направя 8,3%. Ако е 2 месеца, 16,6%. Да. Ако е 3 месеца, 24-25%. И ако е 12 месеца, 100. Точно така. И целта е 8,3%, умножено по 12, почва с 1 милион, свършва с 2 милиона. Добре, каза, как се казва, оперативния капитал, всъщност можем ли, ти мисля, че го казвам, но все пак, какъв е оперативния капитал, с който работите? Работим с частници, работим и с фирми, които... Които ви финансират също. Да. Силно работите и с ваш капитал. Малко, избягваме. Колко процента е вашия капитал? Почти нищо. Винаги използваме само чужд капитал. Добре. Тогава възвръщаемостта е... А много вашия по-голяма. капитал използвате за Да, това. стратегията buy and hold. Едното има два вида бизнес. Активен бизнес и пасивен бизнес. Активният бизнес е да живееш добре. Да. Пасивният бизнес е затрупването на wealth или на имущество, На богатство. богатство, което ще ти трябва след 15-20 години, не сега. Сега, като си активен, Да. като имаш добър бизнес, имаш добър инкъм, нали, нямаш нужда да живееш от наеми. Имаш, нали, нужда от други неща. Но наемите идват след 15 години, когато не искаш да правиш вече 50 флипа на година. Искаш да си обикаляш света и така леко да си... Да ти е много хубаво. Да работиш когато искаш и да си ходиш в Ако Америка, искаш. когато си искаш на гости или в София и така. Да. И с активния бизнес и пасивния се таксуват по различен начин. Печалбите от имоти Да. и наемите има много данъчни облегчения, които ние използваме и не плащаме никакви данъци. Даже по документи всичките ми наеми, фирмата за наеми е на загуба. 200-300 хиляди на година. Това обаче не е реално, предполагаме. Да, Но е легално. легално. Да. Има, казват се paper loss. Non-cash expenses. Разходи като амортизация, разходи като някакви ремонти и такива неща. И фактически ти си вземаш кеша от наема, слагаш си го в джоба, Да. обаче тези разходи на хартия са 2-3 пъти повече, отколкото наемите. Да. И фактически фирмата, която Плаща данъци. тя е не само, че не плаща данъци, Да. тя е на загуба. Да. И аз имам специален статут с данъчните, защото се водя, казва се Real Estate Professional. Имам пълната ми, работя 100% в недвижими имоти. Okay. Това ми дава един статут с данъчните, когато те ми позволяват всички загуби от моите ренти да се прехвърли към бизнеса. По принцип, данъчните забраняват активен и пасивен бизнес да се смесват. смесват. Обаче на мен ми е позволено загубите от пасивния бизнес
да ги слагам към активния. Как става това? Понеже имам такъв специален статут с данъчните. А как го правиш този специален статут? Трябва да си има няколко фактора. 750 часа в недвижими имоти, работа в недвижими имоти, над 50% от дохода ти за времето, което използваш да бъде в недвижими имоти и да менажираш на ренталите. Твоите си имоти също трябва да имаш част време прекарано в менеджмента. Да. И на година. На година. Всяка година. Да, не това е веднъж на... И хубавото е, че няма да си ти, може да е един от семейство. Окей, вау. И може да е жена ти, която да е агент на недвижими имоти, да имаш един, два-три рентала. Да. И пак се квалифицира за това. Добре. Но идеята е, че загубите от ренталите намалят данъците на активния ти бизнес. Да. И фактически, когато имаш добър fix and flip бизнес, ти нямаш никаква опция. Ти трябва да купуваш рентали. Защото иначе ще плащаш данъци, най-малкото. Да, вместо да ги вложиш 200 хиляди в къщи, вместо да ги даваш да ги подариш на държавата. На държавата. Ти нямаш опция. Това, което каза, всъщност, когато фирмата ти е на загуба пред данъчните, не е ли проблем, когато взимаш на фирмата ипотеки, за да финансираш нови имоти, които даваш под наем? Системата е перфектна. Амортизацията се води non-cash expense. Ще дам пример. Имаш 10 къщи. Да. Всяка къща ти носи по 10 000 на година наем, който слагаш от джоба. Okay. Печалба. 100 000 печалба. 100 000. Обаче, всяка къща от тия 10 има depreciation или амортизация. И държавата ти позволява на хартия да напишеш разход от 10 000 на къща. На месец? Не, всяка година. Един път месец. на година. Всяка година, да. Значи ти си взел 100 000 наем и от 10 къщи по 10 имаш 100 000 амортизация. Да. И двете се зануляват. И накрая ти плащаш никакъв данък. Щом имаш 10 къщи, значи ти нямаш 100 000 наем, а имаш 1 милион наем. Не. 10 000 на година. От една къща. Наем. Окей. И 10 къщи по 10 на година са 100 000 на година. Разбрах. И имаш 100 000 амортизация, двете се зануляват и пред данъчните не даваш, ти си на нула. Нямаш печалба. Въпреки, че си сложил 100 000 $, кеш в джоба от наемите. Да. Отиваш при банката и показваш същата данъчна декларация и те гледат, чакай сега, ти искаш заем за половин милион, а покажеш нула а фирмата печалба. ти е на загуба. Да. Те казват, чакай малко. България това директно ти показват вратата. Да, обаче те казват, чакай малко. Да. При нас амортизацията се води non-cash expense. Не е реален разход. Да. Те вземат амортизацията и я връщат като доход. И по техните документи пред банката ти правиш 100 000 печалба. Да. Същите документи пред данъчните правиш декларация. Абсолютно Двете институции я четат по различен начин. Точно така. И получаваш the best thing ever. Никога не плащаш данъци и вземаш 1 милион на заем. Това само в Аризона ли е така? Това е Америка. В Щатите генерално. Да. Значи като събереме това нещо и фиксираната 30 годишна лихва, тук се получава една доста приятна, как се казва, атмосфера. Перфектната атмосфера за недвижими имоти. Да. Добре. Дори и чужденци могат да купуват. На вас fix and flip бизнеса всъщност ви прави така, че да ви изкарва оборотни средства, които влизате в buy and hold и купувате недвижими имоти, които давате под наем. Не е така, защото изпреварваш въпроса. Да, аз съм този бър, който в началото, когато имах само 100 000, създавах този бър on steroids, който за да мога да
използвам същите 100 000, да ги вкарвам и изкарвам на първия месец. Така че всички къщи, които купувам в момента, аз целта ми е да давам много малка първоначална вноска от мене или никаква. Или никаква. Искам банката да финансира 100% от сделката. По този начин аз нямам никакъв кеш в имота Да, и го контролирам да. и го чакам Да. 5, 10, 15 години, той ми носи. Но реално аз не съм дал никакви пари. И те хората ще кажат, тя е на банката. Не е на банката. Аз контролирам. Банката ми е партньор, който е silent партньор, няма какво да каже. И ако загубя... Ако играеш по неговите правила, то е... Добре, ако загубя имота, какво ще стане? Ами ако не банката си дал ще нищо, го вземе. ако не си дал нищо, Аз банката ще... си го вземе и ти нищо няма да загубиш. Какво ще загубя? Нищо. Проблема е, ако в Аризона загубиш... има закон, който се казва Non-Deficiency Judgment, което значи, че ако банката ти е дала заем, единственото нещо, което могат да направят, е да ти вземат имота. Нямат право да те гонят за загуби. Това е в Аризона. А има ли... Да, окей. Ако случайно падне пазара, какво се случва, ако падне пазара и банката не може да вземе парите, които ти е дала? Банката губи. Банката губи? Да. Тоест риска всъщност е изцяло при банката? Да. Окей. Все едно аз идвам при тебе и ти казвам, Христо, вземи тая къща, струва 300 000, не ми давай никакви пари, само и менажирай за 20 години, ще направиш 300 000 печалба. И ако нещо се случи, риска е при мен. Ти нищо не ми даваш. Да. Ще го направиш ли? Колко такива ще вземеш? Всичките, нали? Всичките, да. Ние работим по същия принцип. Добре, тук влезнахме в другата тема, която то не може да не влезнеш в нея. Тази данъчна игра идва факта, че дори да губим на месец, тя е загуба тая. Ти губиш пари, фирмата от недвижими имоти губи пари, което намаля данъците, обаче ти не плащаш данък, защото намалява ти и това, което плащаш към данъчните на фикс ен флипа. Така че дори да губиш от тая къща малко на месец, то се връща под формата на данъчни облегчения. Да. Тоест ти реално не ги изваждаш тия Просто пари. си имаме определени формули, по които работим и нашата цел не е cash flow. Да. Ние не искаме cash flow. Искаме equity. Аз няма да купя къща, която нямам equity в нея. Да. Искам минимум ми е 400% печалба на day one, отколкото когато съм рефинансирал пропортите. И дай да го обясня пак това нещо с тия 400%. Ти купуваш пропортито и искаш до колко време да имаш 400% на това, което си дал? Минимум. На day one. На ден едно. Ден едно. Пример. Ти трябва да купиш имот нормално. 200 000 имота, трябва да дадеш 25% първоначално и получаваш 150 000 имот, той струва 200, ти си инвестирал 50 000 от твоите пари. Това са нормалните инвеститори. И по-колко получаваш? Слагаш 20-50 и получаваш 50. Това е един коефициент 1. Нищо. А защо получаваш 50? Защото те са твои пари. Окей. Ти купуваш нормално от пазара. Да. Това е за бълъците. За новобранство. Нас не интересува. Тук се режем. Ще скандализираме. не, защото аз не мисля, че трябва да режем. Да. Аз говоря за... В началото. Да. Това е неволята. Имах 100 000. Да. Как да взема тези 100 000 и да станат 10 милиона? Да. Колко процента трябва да... за да скочи? Не мога ги сметна. Да. Velocity, колко далеко ще стигнат тези 100 000. И вместо да дадеш 100 000 за две къщи, или за една, нали, по 50 000, ако успееш да дадеш 5 000 на една къща, тогава може да купиш 20 къщи. Okay. И тогава идеята, трябва да кяша, който имаш, най-малък кяш от целият ти оборот трябва да остане заключен в сделката, за да може другия кяш да купи другата и другата и другата. Дори да дадеш някакъв
някаква по-голяма сума, да можеш много бързо да я изтеглиш обратно, когато рефинансираш. Точно така. И да речем, аз купувам къщата, слагам пари за ремонт. И после, когато рефинансирам, банката иска да имам 25% equity. Да. Но някой път equity-то не стига 25%, е само 20%. И аз трябва да дам 5% тая разлика. Да речем на 400 хиляди, Да. 25% е 20 хиляди. Обаче къщата се е оценила на 500 хиляди. Да. И аз имам 80 хиляди equity или дигане, нали, на цената, която съм направил. И всъщност аз съм вложил 20 Да. кеш и съм спечелил на среща 400% повече. 80, да. 80. Затова искам минимум 400%. В повечето случаи искам да съм на 0, да нямам никакви пари. Вземаме за 300. Слагам, чакай да сложим малко по-лесни 25% на 400, да речем, вземе за 250, слагам 50 ремонт. Общо съм вътре 300. Да. Тя се оценява за 400. Да. Банката казва, ти имаш 25% equity, което е 100 хиляди. Да. Няма да ни даваш никакъв от твоя кеш. Да. Те връщат тия 300 хиляди, които съм ги взел участници, и фактически те слагат техния заем за следващите 30 години. Да. И аз не съм дал снова, нищо, само съм собственик на имота. Да. В имота има 100 хиляди equity, нямам месечен cashflow голям, не мога да живея от наемите. Но с годините, след време, след 5-10 години, се натрупват. Да. И тогава вече почваш или да продаваш, или да рефинансираш, или рефинансираш, местиш. Хубавото с рефинансирането е, че не плащаш данък. Да. Когато рефинансираш, вадиш някакъв кеш, IRS, недвижими данъчни ти казват, пари на заем не се облагат с данъци. И така цял живот може да рефинансираш. Един и същи имот се рефинансира, вади се парите, той се дига. Да. Може да падне, изчакваш докато се дигне. Когато падне, не рефинансираш, просто си чакай, винаги само губиш, когато продадеш. Губиш, когато продадеш. Ако ни просто изчакваш. Така че най-важното, когато купуваш недвижими имоти за дълъг период, за buy and hold, equity е най-важно. Не колко наем ти носи на месец. Equity е най-важно, защото когато стойността на имота, пазарната стойност. Дам пример. Христо, ще ти дам едно пропърти, подарявам ти го. 2 пропъртита, имаш опция от 2 пропъртита. Кое ще вземеш? Кое ще ти донесе най-много големи opportunity или възможност да направиш повече пари? Едното пропърти няма никакво equity, но ти носи 5000 на месец. А другото има 500 хиляди equity в него. Кое от тия 2 пропъртита би взел, за да имаш по-големи възможности да направиш повече пари? Ти в единия случай ми казваш дали искам да взема 5000 всеки месец или да взема 500 хиляди веднага. Да. Но това 500 хиляди, той няма месечен наем, да речем. То е просто изплатено. Да. Кое от двете би направил повече печалба? Винаги това, което има equity. Защо? Имаш 500 хиляди, отиваш при банка, казваш, дайте ми заем, теглиш половината, почваш да ги завърташ, купуваш, препродаваш. Opportunity-то на 500 хиляди, equity-то ти дава много по-големи възможности да участваш. 5 хиляди на месец супер, но просто не мога да се ходиш за кафета, да ходиш да излизаш. И да отидеш при банката, банката ще даде няма да даде кой знае какво. Така че equity-то is the name of the game. Колкото повече equity натрупваш, след време ти отваря много по-големи възможности.